Гледате сутрешния блок на Bloomberg TV България. Българският офис на предприемаческата организация Endeavor организира за 6-та поредна година програмата Dare to Scale. В нея могат да се включат компании от цяла България, от всички сфери на икономиката, с оборот от минимум 100 000 евро за миналата година и с до 150 служители. Крайният срок за подаване на кандидатурите е 30 април тази година. Сега ще говорим за ползите от програмата Dare to Scale и за развитието на българските предприемачи и предприемачи екосистема с Никола Нинов, управител и съдружник в веригата зоомагазини 5 Мол. Добро утро и благодаря, че сте с нас. Добро утро и благодаря за поканата. Първо, как се роди идеята за създаване на верига зоомагазини? Има ли някоя лична история с домашен любимец или всичко е базирано на сериозни бизнес анализи и изследвания? Ами, да кажем и двете. Ние стартирахме като онлайн магазин. Изцяло онлайн, така наречения Pure Player. Как се роди идеята? За мен просто видях една възможност. Бях известно време в чужбина, образование в Щатите последно, прибрах се в България и аз не обичам много да пазарувам в физически магазини, в интерес на истината. И винаги съм избягвал опашките, седенето. И съответно жена ми каза, трябва да купим храна за кучето и започнах да ресърчвам какви са вариантите онлайн, т.е. да проверявам кои са играчите, какво има на пазара и да поръчам съответно храна за кучето. Нямаше силно изразени, така на първо четене не ми изглеждаха много добре структурирани онлайн магазини. И така поръчах от първия възможен, който ми вдъхна доверие, тъй като това се случва 2015 година. Още интернет търговията не беше на нивото, на което е в момента, въпреки че ние имаме още много път да извървиме в сравнение с Западна Европа, но тогава, особено в сектора с домашните любимци, нямаше силно представяне. Така, имаше сайтове, но нямаше добре подредени, структурирани категории, обслужване. По-късно разбрах, че и обслужването не е много добро. Та пуснах една поръчка за нашето куче и нямаше, не последва обаждане, няколко дена по-късно, нямаше имейл за потвърждение. Това доста изненадах. Обадих се на обявения телефон, така и така поръчал съм. Ма кой сте? Ма няма такава поръчка. Номер на поръчка дайте. Нямам номер, аз не съм получил на имейла. И така видях една възможност, ниша, и поръчах Euromonitor, един отчет. Те дават така сравнително добра статистика за обема на пазара и видях, че всъщност има доста сериозен пазар. 2016 година беше най-голямата сделка за интернет магазин в света, чуй тогава, сега вече е листната на борсата, между другото, беше 3,5 милиарда за тогава сделка и вече тотално за мен видях, че има много сериозен бизнес. Това нещо, много подценен пазар в България. Колко е обема на този пазар според тогавашния доклад на Euromonitor, когато сте стартирали, и колко е обема сега? Предполагам, че пак правите и поръчвате анализи. Ние сме част вече от Euromonitor Дели България. Те ни се обаждат за информация допълнително, да помагаме, каквото може да дадем като обратна връзка. Тогава пазара беше около 100 милиона евро. Според тях в момента е не по-малко от 200, като очакваме до 25-та година края да е поне 250 милиона евро. Трудно проследимо е, тъй като много голяма част все още е много силно сегментиран. Много малки магазинчета, така наречените Mom & Pop Store, не са много прозрачни, така да кажем. Така че още не е съвсем сигурно, но според мен също е някъде там обема. Сега в тези суми, които споменавате, само храната за домашни любимци ли влиза или всичко видове аксесуари и допълнителни услуги, които се предлагат? По-скоро Pet Food. Pet Care е отделен сегмент. Само храна? То е само храната, да. А Pet Care? И Pet Care всъщност са козметика, аксесуари, различните неща, които са свързани, са в основния фундамент за отглеждане тип храна, ами допълнителните аксесуари. Там перспективите какви са и нивото на развитие на пазара в момента в България какво е? Ами развива се, активно се развива, като всяко нещо. Има един такъв, сега често го споменават в форуми и различни места, които участваме в чужбина, Humanization of Pets. Тоест не само в Западна Европа изключително силно, но вече и в България, така нареченото humanization е като човечно, става като човек. Тоест, ние възприемаме вече домашните си любимци като деца. С това аз много често казвам, че сме близко до бейби бизнеса. Защото в момента, ако преди кучето е било навън охрана пред къщата, сега вече ни е в леглото. Така че като всяко нещо, което се приближаваме и развиваме такава емоционална връзка, започваме все повече да го глезим. Тоест, перспективите като аксесуари, играчки, дори груминг,
са нещо, което набира сериозна популярност в България. Кажете за хората, които не знаят, за нашите зрители, що е то груминг, какво представлява това? Груминг е на практика фризьорски салон за домашни любимци. Кучетата и особено по-дългокосместите кучета имат сериозна нужда от грижа за тази козина. Това са къпане, поддържане, рязане на ногти. При нас ние имаме груминг салон, например, в един от обектите ни на Заимо. В него имаме дори почистване на зъбен камък, което е допълнителна услуга, която набира популярност. Като цяло мини породите, знаете, са така доста красиви и много сериозно отношение има към тях и грижа. Та груминг на практика са фризьорски услуги за кучета. Бизнес моделът на груминга какъв е? Отплаща ли се? Каква инвестиция е нужна, примерно за създаване на един салон и за колко време се възвръща тя? Ами, бърза е възвръщаемостта, стига да е добър грумъра. Тоест всичко зависи от това колко е добра услугата. Като всяко нещо, като една услуга, тя има добра възвръщаемост при запълняемост. Как намирате грумъри в България? Много трудно. Това е професия на практика, която е напълно нова за България и ние се опитваме да създаваме. Тоест обучаваме един готов грумър, може при желание и умение да обучи следващия грумър. Но като всеки занаят, това е трудно нещо и трудно се предава. Вече има в България курсове за груминг, но при желание всеки човек може да се справи според мен. Щом е трудна и специфична професия, средната заплата при нея по-висока ли е? В сравнение с кое? С средната заплата, примерно, в София, която в момента ви давам пример, по последни данни, около 3000 лева. Един грумър в София над това ниво ли ще взема? Според мен да, един добър грумър, защото 3000 лева е брутното възнаграждение. Точно така. Което много често се бърка при така оценяването на възнаграждение в България. Според мен да, при един добър грумър, при добра запълняемост, ако се справя добре, ще е над средното ниво. Но това зависи от него, тъй като грумарите обикновено не са само на чисто възнаграждение, а са на резултатност. Компанията PetMall е създадена 2015 година, но реално започва да функционира. Първите приходи идват към края на 2016 година. Точно. За 2022 сте отчели нетни приходи от продажби за близо 6 милиона и 600 хиляди лева и печалба от 103 хиляди лева. Какви ръстове на финансовите резултати постигнаха миналата година? Отчета ви още не е публикуван в търговския регистър. Разбира се, има време. Факт. Генерираме 50%, около 50% ръст. Т.е. приблизително 10 милиона нетни приходи, като запазваме този ръст и в 2024 година удвояваме, имаме ръстове както на приходите, така и на нетната печалба, така че сме доволни от годината, въпреки трудностите. Беше трудна година, сериозна инфлация, сериозно увеличение на цените, но успяхме да се справим, смятам, успешно. Сега е малко по спокойно 24-та година, но предвиждаме поне 50% ръст за годината. Освен това, какви са другите ви планове за 2024-та година? Експанзия, увеличаване на физически магазини, повече груминг салони, експанзия регионална в други страни? Ами активна експанзия сме предвидили за тази година. За Q1 три нови обекта, като увеличаваме съответно и квадратурите. Буквално тази седмица в събота отваряме 400 квадрата обект, най-големия ни обект. Отворихме в януари и в май предвиждаме още един. Тоест активно развитие както на онлайн магазина ни, подобряване на услугата, подобрение на портфолиото от продукти, така и нови обекти. В момента гледаме вече и в франчайз модел посока. Това е нещо, което сме го доказали, че работи. Имаме един франчайз магазин. Търсят ни активно, но никога не сме го популяризирали и никога не сме били активно отворени за това нещо. Това е нещо, което следва и ще приемаме предложения от различни желаещи за напред. Не е ли парадоксално, че в началото на разговора казахте как, когато сте така обмислили идеята за създаване на PetMall, не обичате да пазарувате в физически магазини, а основно онлайн? Това ви е амбицирало да създадете компанията, а сега пък се насочвате към експанзия точно на bricks and mortar магазини, физически обекти. С опита аз лично се научих и според мен в Specialty Retail, което сме ние, най-важното нещо и бъдещето ще бъде омничено. Тоест само физически магазини без интернет или
Само интернет, вероятно, без физически магазини, напред времето може да се случи, но спешълтито е нещо, което изисква консултация. Нашите продавач-консултанти са обучени да консултират наистина. При нас не са едни касиери, които маркират, взимат, връщат и ви изпращат. В света на домашните любимци стопаните искат да си споделят. Искат да разкажат за своето дете, искат да кажат какво се е случило, какво го хранят, как го хранят и търсят препоръка. И колкото и да сме добри онлайн, контакта, физическия контакт не може да бъде заместен. И затова аз смятам, че бъдещето на търговията в този ритейл, поне за следващите 10 години, е омничено. Тоест обвързването между физическия и интернет. Един от съдружниците в компанията е Кристиян Демирев. Може би, така за нашите зрители да кажем, един от най-успелите български предприемачи в чужбина. Прави сериозен бизнес в Югоизточна Азия. Как помага той? Той е изключителен професионалист в своята дейност и наистина един от най-успешните предприемачи, които аз лично познавам. Той помага тясно, да кажем, с контакти. Защо? Защото неговия бизнес, всъщност, този за нашите зрители, които са попадали на него като профил, но неговия фундамент на бизнеса, това са месокосни брашна и различни meat meals, които се ползват в pet food сектора. Тоест, когато аз го поканих за инвестиция при нас, когато стартирах компанията, той доста, как да кажа, отворено прие, тъй като преди 7-8 години да говориш за зоомагазин, за домашни любимци и такива неща, в България беше доста силно подценено и много малко им се струваше на хората. Тъй като неговия продукт е много тясно свързан с Петфуда и Петфуд са част от неговите клиенти, той доста така позитивно прие идеята и влезе в проекта. Така че той помага активно с контакти. Неговата фирма, неговите фирми всъщност продават на Петфуд заводи. Дори в момента сме в Германия, май месец има най-голямото изложение в Европа. Част от неговия екип ще е там. И обменяме идеи, ползи, кои са добрите производители. По този начин избираме портфолиото от продукти, така че да дадем най-доброто на клиентите. За тези 8 години дейност на Петмол се случиха какви или не кризи. Кое беше най-голямото предизвикателство за този период? Ами като пътя на всеки предприемач и то в нещо ново, тотално от нулата, кризите бяха буквално на всеки 3 месеца, 6 месеца на всяка година. Може би една от тежките кризи в началото беше фалира един наш куриер. Тогава бяхме само онлайн. И ни дължеше доста сериозна сума за нашите мащаби тогава и бях много притеснен, че няма да издържим. Решихме този проблем. Имахме проблеми с складови пространства. Бяхме, тъй като трябваше да пестим от разходи на минус един етаж. Чупеше ни се асансьора. Не успяхме да доставим на време. Бавихме се. Сега имахме много тежък момент в миналата година, декември месец. Въвеждахме WMS система. Това е софтуер, който да оптимизира процесите на работа в склада, тъй като работата в склада се увеличава непрестанно. И въвеждането на този софтуер буквално ни блокира бизнеса за 3 седмици, което беше изключително стресова ситуация и може би е един от най-трудните моменти, които си спомням. Вие бяхте част от миналогодишния сезон на програмата Dare to Scale. Какви ползи бихте така отличили? Какво ви даде тази програма? Аз бих препоръчал Dare to Scale и въобще организацията Endeavor на абсолютно всеки предприемач, защото това е една възможност да се срещнеш с така нареченото like-minded person, нали? Хора, които имат същите проблеми като теб, хора, които минават през различни трудности и обмяната на тези трудности се раждат решенията. Не е нужно да измисляме топлата вода, не е нужно да сме абсолютни иноватори, всяко нещо се борим сами с всички проблеми. Dare to Scale дава една изключителна възможност първо да съберем различни предприемачи от различни сектори, в които да обменяте опит. Също така дава изключително доказали се професионалисти, предприемачи, ментори в различните сектори. Възможността човек да се докосне до такъв тип ментори, до такава среда е изключително първо вдъхновяваща, изключително полезна. Тоест аз препоръчвам на всеки, който има такава възможност да отдели време и да се включи в програмата, ако може. И наистина, тъй като всеки предприемач в скалираща компания, каквато е идеята и програмата, е доста натоварен. Няма много време. Аз лично бих препоръчал на хората да си отделят това време и да влязат вътре сериозно в програмата. А програмата като модули какво засяга?
всеки един етап на предприемачеството, от финанси, през човешки ресурси, как да набираме хора, как да структурираме, през стратегии, които всъщност един предприемач като водещ двигател трябва в един момент да излезе от оперативното. За съжаление, аз още не съм стигнал до това нещо и да може да се структурира на стратегическото. Тоест, очакванията на компанията след един определен момент и разликата в успеха и неуспеха е водещия да може стратегически да я позиционира правилно. И също този тип стратегии и този тип мислене може да се види от менторите. Набиране на хора, казахте, че така се обсъжда по време на програмата. Взехте ли, вдъхновите ли се за някое решение, което се обсъждаше на Dare to Scale, за да се справите с този недостиг, който споменахте за някои дейности, които вие правите? Вдъхнових се най-основно от това, че важните хора, т.е. ключовите хора в различните сегменти, аз съм човека и управляващия стратегически изпълнителен директор CEO, както искате, е човек, който трябва наистина да инвестира сериозно време в избирането на тези хора и да осъзнае важността им в екипа, за да може екипа и... Нали, това е доста тривиално, ако си най-умният човек в стаята, не си в правилната стая. Същата логика и с наемането на хора в конкретен сегмент, примерно финанси. Нали, аз смея да твърда, че имам някаква основа, но никога не мога да бъда на нивото на едно CFO, примерно. И наемането на правилния такъв човек с правилните умения ще изведе компанията в правилната посока. И това е за всеки сектор. Дали ще е за финанси, дали ще е за човешки ресурси, дали ще е за процеси. Тоест, вдъхновяващото, тъй като когато стартираш една компания от нулата, ти си сам насякъде във всичко. Аз съм карал пратки, ходил съм да събирам стока, предавал съм към куриерите, какво ли още не. И с ръста на компанията, ти трябва да се научиш, че трябва да излезеш от това нещо, да го предадеш на определените хора, дори те в началото да не са недостатъчно на това, което ти си представяш, за да можеш да минеш на следващото ниво, т.е. да можеш да скалираш компанията. И на финала дайте една препоръка към бъдещите участници в Dare to Scale. Как да се подготвят те, за да могат да вземат най-много и най-ценното от тази програма? Проактивност, желание и да отделят време. Благодаря ви много за това участие. Успех, Никола Нинов, управител и съдружник в веригата зоомагазини 5 Мол.